Слушане. Господ възкръсна и животът отново победи. Но днес, в този понеделник, Той иска да стигне до дома ви. Аз, Парашева, съм тук за теб. Нося вашето семейство в сърцето си и представям всяко име, всяка болка, всяко мълчание на трона на Агнеца. Не пренебрегвайте този момент. Тази молитва е вашият мост към небето. Молете се с мен и нека светлината на Възкресението освети всяко кътче на вашия дом. Днес това, което нося, не са думи на възпоменание, а живо присъствие. Разхождам се между стаите на къщата ти, докосвам с осветените си ръце всяка стена, всяка врата, всяко лице, което живее там. Усещам тежестта на умората, която носихте, молитвите, които не сте казали на глас, страховете, които криете в себе си. И въпреки това Той чува. Ето, аз съм с вас до свършека на века. Матей 28:20. Присъствието на възкръсналия е не само утеха, то е истинска сила. Днес го призовавам за вас, за всичко, което все още изглежда няма светлина, за всичко, което настоява да остане в сенките. Аз настоявам с вас пред Бога. Виждам този, който мълчи, който вече не говори. Виждам този, който плаче в тъмното, за да не безпокои никого. Чувам писъците, които не се чуват, напрегнатото мълчание след всеки спор. Не се притеснявам от това. Аз съм там. Застъпвам се за тези, които са загубили надежда, за тези, които са загубили работата си, за тези, които са загубили вяра един в друг. Със силата на Христос, който победи смъртта, моля днес Възкресението да влезе отново в този дом. Не като спомен за светата неделя, а като настойчиво присъствие в този понеделник, където всичко изглежда се връща към обикновеното. Не позволявайте този ден да мине, сякаш е същият като другите. Той не е. Покланям се пред олтара с имената, които носите в сърцето си. Не само живите, но и тези, които вече са си тръгнали. Не само присъстващите, но и отсъстващите. Всяко име, всяка история, всяка прекъсната или наранена връзка. Предавам всичко в тишината на Божията вечност. Господ е моята светлина и моето спасение, от кого да се страхувам. Псалм 26:1. Нека вашият дом диша тази сигурност. Нека очите ви видят невидимото. Нека вярата ви не зависи от това, което чувствате сега, а от това, което ви е обещано и никога няма да ви бъде отнето. Аз стоя пред агнето за вас. Знам, че има борби, които не се броят. Знам, че има чакания, които болят. Но има и ангели, които обграждат къщата ви, когато се молите. Не сте сами. Не сте изгубени. Небето чува, когато едно сърце се обърне към Бога. Извикайте към мене и аз ще ви отговоря. Еремия 33:3. Викам към теб. И това, което не знаете как да кажете, аз казвам за вас. Не презирайте тази молба. Не свиквайте с тъмното. Не навеждайте глава като някой, който вече се е отказал. Останете твърди. Дишай с мен. Аз стоя пред вас като ваш приятел и ваш застъпник. Днес не искам малко. Моля за невъзможното. Моля за изцеление на скъсаните връзки, за завръщане на тези, които са се отдалечили, за прегръдка, която изглежда малко вероятна. Моля за хляб на масата, мир в очите, надежда в сърцето си. Моля вашия дом да бъде градина на Възкресението, където това, което е умряло без обяснение, може да процъфтява отново чрез божествено дело. Знам, че има обещания за живота ти. Знам, че има благословии, които времето все още не е разкрило. Затова ви казвам, останете верни. Не като този, който очаква благоволение, а като човек, който вярва в всевиждащия Бог. Защото този, който е обещал, е верен. Евреите 10:23. Не се страхувайте от времето. Не се страхувайте от Божието мълчание. Има отговори, които се раждат в скритото, като корена, който тайно разбива земята. Днес не е нужно да разбирате. Днес е необходимо само да се доверяваме. И аз ви казвам с твърд и майчински глас. Господ не е забравил дома ви. Господ не откъсна поглед от болката ви. Той видя този прекъснат разговор, тази отворена рана преди толкова много години. Той видя ежедневните усилия на онези, които се опитват да поддържат всичко изправено, без да се срутят отвътре. И за това съм тук, не като спомен, а като живо присъствие. Нося в духа си ревността на онзи, който бди над вратата на дома ти, за да не отиде зло отвъд прага на дома ти. Молете се с мен. Дори и да не знаете думите, дори и да не ви се иска.
Истинската молитва не се ражда от емоция, а от жажда. Нека гласът ми пренесе намеренията ти до олтара. Нека Божия дух диша върху семейството ви. И всички се изпълниха със Светия Дух. Деяния 2:4. Нека днес този дух влезе там, където има сухота, да влезе там, където има натрупан гняв, да влезе там, където обичта е охладнала, и там, където любовта е изгубена, нека започне от начало. Аз съм с теб. Аз стоя пред Бога за вас. Не ви моля за съвършенство. Моля ви само да не се отказвате. Че не се отказвате. Не казвай с устните си това, което сърцето ти още не е приело. Вие сте избрани. Сега слушайте. Не говоря за далечно време. Говоря за днешния ден. От сега. За всяка секунда, в която сърцето ти се трепти. Изпратен съм да ви напомня, че все още има обещание за вашия дом. Че все още има жив съюз. Че Господ не се е променил. И ако Той е жив, такава е и вашата надежда. Нека вашата вярност бъде като тамян, издигащ се непрестанно на небето. И винаги ще бъда тук, където и да ме призове вашата вяра. Ще те пазя, ще те защитя, ще се застъпвам, докато домът ви стане видим знак за победата на агнето. И сега, с цялата любов, която нося към теб, се обръщам към небето и викам още веднъж: Господи, погледни този дом. Вижте кой живее там. Той вижда кой седи на масата, кой спи под този покрив, кой върви по тези коридори с наранено сърце, уморен, но все още прав. Аз не донасям пред теб прибързани молитви, а молби, обвити в сълзи, мълчание и надежди, които не са угаснали. Излей върху този дом своята милост, която няма край. Дайте на всяко сърце почивката, която светът не предлага. Той издига падналите, изцелява болните, укрепва тези, които са на ръба на изтощението, възстановява облигациите, тя възражда вярата, поднови любовта, а вие, които ме слушате, оставате. Не бягайте от това, което чувствате в момента. Тази суматоха, която ви заобикаля, не е мимолетна емоция. Това е докосването на Бога, който идва чрез моето застъпничество, да докосне душата ти и да разтърси заспалото. Не се връщайте назад. Не се затваряйте отново. Пуснете светлината. Това отваря пространството за оставане на благодатта. Молете се с мен дори без сила. Той само казва: Господи, ела, и аз ще се присъединя към Твоя шепот. Ще бъда там като майчино присъствие, твърдо, мълчаливо и истинско. Аз не дойдох да наблюдавам вашата болка. Дойдох да я предам на този, който може да преобрази всичко. И Той ме слуша. Той ми отговаря. Затова настоявам, затова се моля, затова стоя пред вас. В този момент поставям благословията си на вратата ти. Като човек, който запечатва с огъня небесен това, което принадлежи на Господа. Нека не остане дух на разделение, объркване, болест или оскъдност. Нека небесата воюват за вас. Нека вашият дом бъде Божия територия. Нека има детски смях, песни на благодарност, спонтанни молитви, които нарушават ежедневието и отварят пътища. Нека децата ви не бъдат изгубени, родителите ви да не бъдат забравени. Нека вие самите не изпадате в обезсърчение. Господ ще пази влизането и изхода ви от сега нататък и завинаги. Псалм 128. Аз вземам това слово и ви го възвестявам с авторитет, с любов, с вярност, защото вашето семейство е свещено. Защото цялото небе се движи, когато един дом стои пред Бога. Моля ви, не говорете така, сякаш сте изгубили. Не мислете като някой, който е сам. Не решавайте като някой, който няма посока. Защото вашият дом има име, записано на небето. И аз, Света Парашева, стоя пред Бога за всеки един от тези, които споделят с вас този покрив, този хляб, този живот. Моля се за тези, които все още не вярват, за тези, които са се отдалечили, за тези, които все още не са разбрали силата на молитвата. Но не се отказвам от никого. И искам и вие да не се отказвате. Има обещание за къщата ви и то не излиза. Дори и да мине време, дори и отговорите да не дойдат, както очаквате, Бог е верен. Вярвай в Господа Исуса Христа и ще бъдеш спасен ти и домът ти. Деянията 16:31. Това слово е за вас сега.
Тя е за вашите деца, за вашия партньор, за вашите братя и сестри, за тези, които са родени от вашата плът, а също и за тези, които Бог е поставил на вашия път като част от вашата история. Всеки ваш жест на любов ще бъде запомнен. Всяка мълчалива молитва ще бъде възнаградена. Господ не забравя онези, които се грижат за дома си с благоговение. Сега слагам ръка върху семейството ти, за това кой спи в съседната стая, за това кой си е тръгнал и все още не се е върнал, за тези, които живеят с вас, а също и за тези, които са тръгнали по трудни пътища. Нека никой не бъде загубен, нека всеки почувства зова на истинската любов. Моля за помирение, за прегръдки, които изглеждаха невъзможни, за телефонни обаждания, които изглеждаха далечни, за обяди в мълчание, които се превръщат в истинско споделяне. Моля за жестове, които лекуват, с думи, които обединяват. За ново време, където любовта не е усилие, а следствие от Светия Дух, който живее сред вас. Поставям къщата ти в мантията си. Дадох вашата история в ръцете си. Давам цялото ви семейство на агнето, който поема греха на света. Нека този дом се превърне в олтар. Нека там се издигне тамян на възхвала, дори и с малко думи. Нека вашия дом бъде известен на небето като място, където Бог е обичан, където се търси справедливост, където се случва истината, където вярата не умира, където ангелите са свободни да идват и да си отиват, там, където възкръсналият намира покой, където моето присъствие се усеща не като спомен за светец, а като живо, приятелско и майчинско присъствие. Така че позволете ми да ви последвам, дори още малко, защото има още какво да се каже, повече да се предаде, повече да се помазат в тази молитва. Защото вашето семейство не е просто ядро на съвместното съществуване, то е осветена земя. Земя, в която Бог е посял животи, за да процъфтяват заедно. Виждам дните, в които няма разбирателство, моментите, в които всеки говори на различен език и никой не се слуша. Виждам затръшнатите врати, грубите думи, тишината, която тежи повече от всяка дискусия. Но също така виждам и малките жестове, които все още носят любов. Чинията, поставена на масата, грижата в мълчание, погледът, който моли за прошка, без да знае как да го каже. Виждам. Приветствам го. Аз се застъпвам. И ви моля да отворите сърцето си за възстановяване. Не само тази, която си представяте, но и тази, която Бог иска да постигне. Моля ви да не налагате границите си на божествените действия. Нека позволите на Божия дух да премине през дома ви като вятър, помитайки това, което трябва да си отиде и връщайки изгубеното. Моля ви да приемете времето на другия, стъпката на другия, дори и да е различна от вашата. Моля ви да обичате с търпение. Любовта е търпелива, любовта е мила, той не завижда, не се хвали, не е арогантен. 1 Коринтияни 13:4. Нека това слово отекне по стените на вашия дом като обещание и като заповед. Днес небесата са отворени над вашия дом. Днес всяка молитва, която излиза от устата ви, дори и да е изпъстрена със съмнения или болки, се приема като жертва пред престола на Всевишния. Не оставяйте за утре молитвата, която сърцето ви чувства днес. Не отлагайте прошката, не задържайте жеста на любовта, не свиквайте с разстоянието. Аз съм сред вас, не за да се уреждам с сила, а да водя с кротост, за да вдъхновя стъпките ви, за да успокоите мислите си, да затопли отново чувствата, които са се охладили поради липса на грижи. Оставам. И докато се молите, няма да се молите сами, защото вдигам ръцете си с вас и се моля за вашия дом пред Господа на живота. Вие сте част от нещо свещено. И знам, че често забравяш това. Рутината ви поглъща, задълженията се задушават, дните минават и изглежда, че всичко е празно. Но слушайте, вашето семейство е вечен проект на Бог. Тя не е създадена случайно. Има божествено намерение във всяко лице, което върви с вас. Вие не сте били поставени сред вашите случайно. Има призив на любов, който се разкрива в съвместното съществуване, в споделянето, дори в борбите. И когато всичко изглежда объркано, когато връзките се износват, тук идвам, като утеха, като застъпник, като приятел. Защото истинската любов също е кръст, а кръстът е път на слава, когато се живее в Бога. Знам, че има стари болки. Знам, че има думи, които нараняват и все още болят.
Знам, че има отсъствия, които никога не са били обяснени. Познавам травмите, страховете, историите, които не са добре разрешени, но също така познавам силата на живия Бог. Знам, че Той превръща пепелта в огън. Знам, че Той посещава миналото с милост и бъдещето с надежда. Знам, че Той може да възстанови счупеното, без да оставя пукнатини. И днес в Негово име ви моля, върнете семейството си отново, дори и с всичко, което все още липсва, дори и с това, което не знаете как да решите, дори и с тези, които все още се съпротивляват. Доставка, и Той вярва. Защото възкресението, което празнуваме, не е символично, то е реално. И тя може да докосне къщата ви сега, ако му позволите. Днес коленича в духа пред дома ви. Призовавам ангелите на Всевишния да пазят всяка стая, всяко сърце, всяка връзка. Моля Светия Дух да шепне в ушите на онези, които са се затворили, да успокои поривите на тези, които се възвисяват, да събуди съвестта на тези, които спят безразлично. Защото зная мислите, които мисля за вас, казва Господ, мисли за мир, а не за зло, за да ви дадат бъдеще и надежда. Еремия 29:11. Това обещание не е общо. Това е за теб. Тя е за вашата. Това е за днес. Не се страхувайте да започнете от начало. Дори и да сте опитвали друг път. Дори ако плодовете все още не са се появили. Господ действа в скритото. И вашата молитва днес, този момент, в който отворихте душата си пред небето, ще бъде запомнена. Винаги ще стоя пред Бога, напомняйки: помни този дом, Господи. Спомнете си за онази душа, на която сте се доверили. Помнете искрено молитвата. И небето не мълчи пред лицето на вярата. Може да отнеме време, но не се проваля. Може да изглежда като мълчание, но това е бременност, доверие. И ако ви липсват сили, върнете се тук. Слушайте отново. Молете се отново. Защото, докато вярата ви трае, аз ще остана до вас. Сега погледнете вътре в дома си с нови очи. Погледнете лицата, които виждате всеки ден. Той гледа нежно, със състрадание. Дори и да има повреди, дори и да има разстояние. Любовта не изисква съвършенство, Той иска доставка и вашата отдаденост днес отваря невидими пътища. Вие сте отговор на собствената си къща. Трансформацията започва от вас и чрез вас тя ще достигне до другите. Може би не и днес, може би не така, както очаквате, но ще дойде. Защото казахте да, защото молитвата ти се е издигнала, защото вашата вяра беше запомнена преди трона. Каня ви, не позволявайте на тази благодат да отмине. Направете този миг олтар. Присъединете гласа си към моя. Поднови капитулацията си. Кажи с душата си: Господи, ето дома ми, ето го моето семейство. Това ни докосва, възстанови ни. Той живее сред нас. И аз, като ваш застъпник, ще отнеса този вик директно в сърцето на вечния Бог. И ще моля с всички сили небето да ти се поклони. Нека домът ви бъде заобиколен от мир. Нека на трапезата ви винаги има хляб. Нека смехът се върне. Нека прегръдките са верни. Нека вярата расте като жив пламък, който не гаси нищо. Аз, Света Параскева, днес се поклоних пред твоята болка, твоите надежди, твоите пазени тайни. И усетих тежестта на това, което носиш сам. Но сега вече не сте сами, защото отидох до къщата ти. Влязох там със светлината на Възкресението. И там, където стъпвам, не остава тъмнина. Затова ви моля с цялата нежност, която изпитвам към вас. Не се връщайте към това, което е било преди. Не се затваряйте. Не гасете това, което беше запалено днес. Не позволявайте на шума на света да открадне това присъствие. Къщата ви е маркирана. Вашето семейство е помазано. Животът ти е докоснат. Вие сте избрани да носите тази светлина напред. Ако тази молитва е докоснала сърцето ви, не я пазете за себе си. Акции. Нека се стигне до други къщи. Кликнете върху харесването, не за мен, а за да продължи това видео да се разпространява като благословия. Абонирайте се за този канал, за да можете да приемате всяка нова молитва като нов дъх от небето. И аз да мога да продължа с вас, седмица след седмица, врата след врата, къща след къща. Възкресението не е приключило. Започна там, сега, в теб. И ако някой ден вярата ви се провали, върнете се. Върни се тук. Слушайте отново.
Молете се с мен отново, защото ще бъда тук, ще чакам, защото ви обичам с любовта, която идва от Бога, и защото вашия дом е и винаги ще бъде свещено място. С вдигнати ръце към небето благославям те, със сърцето си обърнато към теб аз те пазя. С непоколебимата си вяра ви обещавам, няма да съм далеч, аз съм вашият застъпник, аз съм твой приятел. И света Парашева, и аз ще бъда с вас до края. Кликнете върху харесването. Акции. Регистрирайте се. Нека пренесем тази светлина в повече домове. Амин.